малко краката, разкръчи ги, съм хубаво да ги разкрачиш. Ява само се пътя. Митко, виж като правим това нещо, трябва около нас да няма никой. Виж, че има тук барабани, ама само се преместиме. Ето тук. Добре, айде ма, айде ма. Хоп. Търкаме там до ликане. Хоп. Хоп. Виж. Виж до къде стигна? Аз тъпо и тази къде стигна. Виж до къде стигна? Браво. Хоп. Преди малко да ги отстрани. Както пъзи това да се пострада. Пъзи го. Пъзи гледа, бре. Пъзи колата на гледа. Кой служи топките? По-трудно с тях. Книги? Някакви слуши. Уау, я малко не да се кажа, искаш. Марти, виж, да стъпваме тук на чиния крак. Гледаш ли ми? Стъпваме тук на кантар, хоп, и баваме. Виж ли? Колената се сгънат. Кажи ръка. На лоста да се поръдеш. Мяеш ли ми си? Чак сега. Супер, мина го цялото, браво. Стефан Марти. Остави Стефан те малко да ги пробваш. Ето сега ще го търкам, ще го стали като тях.